Ай, моето уче. О, идват още. Значи го изгона. Това по-едър. То не може да се събере от тук да идва. Не може да се събере на огледало. Едно дребно май по-леше, защо ти огледало? Мама ти гледа. Аз отворих от тук. Да, му да. Малко. Айде марш от тук, бе. Бафи, знаеш колко маймуни имаме в момента? Колко много е. Има една, която е горе на тавана. Кой пишете, бе? Малкото маймунче. То пък къде е? Ето тук отгоре. Ето го. Долу големи ще го набия, ако му дадеш на него. Ще го взема. Виж го това. Абе по-леко си, бе. На малкото дай. Ми дай му ти. Айде, бато, ще ни чака. Аре, слизай. Бе! Аде. Това дебеле, че строчо гледа. Малко ще